Здравейте, приятели! Аз съм Даскал Ирина и съм щастлива да ви покажа сайта Аз уча музика. Сайт, който предлага музика за всички. Здравейте, приятели на музиката! Добре дошли в Аз уча музика. Този сайт е за хора от всички възрасти и всички страни на света, желаещи да започнат да учат да свирят и пеят или да подобрят своите умения в областта на музиката. Мислили ли сте си понякога, задавали ли сте си тези въпроси? Мога ли да се науча да свиря, да пея? Музикален ли съм? Мога ли да се науча да свиря, пея по ноти? И отговорът може би е бил да, обаче нямам време, нямам учител, нямам пари, не знам дали имам музикален слух. Свободен съм само вечер или в събота или неделя. Твърде съм стар и може би още нещо като извинение. Сайтът Аз уча музика се стреми да отговори и да помогне на тези, които имат желание, обаче довършват изречението с някои от по-горните отговори. Мога ли да се науча да свиря, да пея? На въпросите мога ли да се науча да свиря, пея, дали съм музикален, има доста подробен отговор в статията «Става ли от мен музикант?». Мога ли да се науча да музицирам по ноти сам? На въпроса «Мога ли да се науча да музицирам по ноти сам?» също може да се намери отговор в сайта под формата на видеокурсовете по елементарна теория на музиката. Издадени са първите две части от курса и се подготвя третата част. Въпреки, че е възможно човек сам да се научи да свири и пее по ноти, най-добрият вариант е това да става под ръководството на специалист, тъй като музикалната материя е доста и си има своите тънкости. Музикантите изучават музикални дисциплини в продължение на 18-20 години, преди да започнат работа. Предстои да бъде записан курс по солфеж, както и редица уроци тип самоучител, но до тогава винаги може да заявите урок или консултация онлайн или на място. Ето и отговор на другия въпрос. Имам ли време? Самоподготовката по курсовите записаните уроци може да става в удобно за вас време. А ако имате електронен инструмент, може да се забавлявате, учейки и през нощта на слушалка. Нямам учител, живее на място, отдалечено от големите градове. Това е удобството на онлайн уроците. Необходимо е само да имате интернет. Връзката и урока могат да се осъществят и чрез телефон или таблет, ако не разполагате с компютър. По този начин и най-отдалеченото място не може да бъде пречка във вашите музикални изяви. Ако решите да заявите урок, то той също би могъл да е разположен в удобно време. Нямам пари. По този въпрос ще ви препоръчам страницата Изтегли безплатно. Условието да ползвате безплатните материали на сайта е да сте регистриран потребител, което може да направите в самия сайт или на връзката под видеото. Регистрацията е безплатна и не ви задължава с покупка. След като се регистрирате, името на страницата вече е безплатни уроци и ноти. Много модерно стана да се гледат клипчета в YouTube, показващи как се свири една или друга популярна песен. Доста хора на различна възраст се забавляват по този начин, учейки и след това очудват своите познати и приятели с новите си умения. За целта сайтът Аз уча музика предлага подобни видеоуроци, записани с виртуално пиано, като някои от тях са безплатни, а други може да се закупят в магазина на сайта. Ако не намирате никъде любимата песен, но много искате да се научите да я свирите, можете да поръчате виртуален урок, който да ви бъде направен лично за вас. Твърде съм стар. На това възражение ще отговоря само с факт от живота на бележит композитор. Игор Стравински, когато е бил на 42 години, вече известен по цял свят, решава да започне да учи да свири на пиано, защото не му харесва как пианистите свирят неговите произведения.
Той искал да бъдат изпълнени така, както според него трябва да бъдат изпълнени. Как мислите, дали той си е задавал въпроса за това, дали е стар или не, или просто е действал? Погледнете обявите на учителите по музика. Давам уроци по, например, пиано за деца от 5 до 105 години. Какво би трябвало да ви говори това? И още един пример. Моя дядо почина на 84 години. Той беше човек от нашето време. Учеше през целия си живот. За удивление на майка ми, неговата снаха, на 80 годишна възраст, той реши, че иска да си припомни френски език, който е знаел като млад, и да се научи да свири на кавал. Тъй като беше нотно грамотен, защото по професия беше свещеник, той отиде на уроци по кавал и няколко месеца по-късно, след като му показаха основните техники на свирене, той се зае сам със своето музикално развитие в тази област. Отиде в градската библиотека, намери народни песни и всеки ден се упражняваше, като доста често ме викаше да ми свири някоя нова песен. По това време нямаше копирни машини и всички песни дядо ми преписваше на ръка, за да го занесе вкъщи, за да ги занесе вкъщи и да се упражнява. Та ето отговора на въпросите: не съм ли стар и откъде да намеря пари. Не знам дали има музикален слух. Чували ли сте, че за музикално образование се приемат деца и ученици след проверка на музикалните способности на кандидатите? Наистина, понякога музикалността се отключва след известно време, но има начини да се провери дали даден човек има слух или не. Разработени са методики, които се използват отдавна. Нали никой не иска да приеме ученик, който в последствие се оказва музикален инвалид и да се чуди какво да го прави? Нито да го изгони, нито да го обучава. Ако искате да проверите своята музикалност и способност за занимание с музика, сайтът Аз уча музика предлага диагностика на музикалните способности и заложби. Ноти. В сайта Аз уча музика може да намерите авторски ноти и аранжименти. Може да поръчате да ви се направи аранжимент на песен или да ви се композира музика към стихотворение или към спектакъл. В страницата Изтегли безплатно може да намерите някои ноти на познати произведения. Музика в училище. Може да потърсите консултация с специалист или да заявите урок. Може да поръчате изработка на определена тема, свързана с музиката или някои от следните предмети: пиано, пеене, солфеж, хармония, теория на музиката, музикални форми, дирижиране, сценично поведение, микрофонна техника и други. В блога на сайта Аз уча музика ще намерите знания за музиката, новини, съвети, оферти и предложения. Абонирайте се за бюлетина, за да бъдете в течение с новостите. Надяваме се да ви бъдем полезни. Ако имате въпроси и предложения, не се колебайте да се свържете с нас чрез формата за контакт или по телефона. Нашата цел е вие да бъдете доволни и да се чувствате добре с наша помощ. Ирина Димитрова. Ако видеото ви е харесало, отбележете с лайк, абонирайте се за канала, а може да натиснете и камбанката, за да получавате съобщения, когато се запише ново видео. До нови срещи!